Здравейте, приятели! Както ви обещах, се включвам в 8 часа с продължение на нашата. Ще чакам да се включи някой да гледа, че има доста сериозна тема за обсъждане, която е един доста наболял проблем в България. Продължаваме темата за гнилите ябълки в съдебната система. Днес ще ви разкажа как се става председател на окръжен съд с приписана концепция. За как се имитира плурализъм, демокрация в съдебната система, а всъщност те просто си подават щафетата, техни хора, които всъщност никога не пускат кокала. Сега, днес започваме темата с окръжен съд Пловдив. Имаше скоро избор на председател на окръжния съд и беше избрана Розалия Шейтанова. Розалия Шейтанова е бивш заместник-председател на съда в Асеновград. Но начинът, по който е избрана и по който е протекала процедурата по избора, е доста порочна. И напълно доказва тезата на повечето българи, че в съдебната система всичко е прогнило. Както много пъти съм имал възможността да ви разказвам за двете фракции в съдебната система, които водят една борба помежду си. Първата фракция е тази на Лозан Панов, Прокопиев, Америка за България, психодесните. И другата първа фракция е Левски, ГЕРБ, Бойко Борисов, Цацаров и Гешев. Пловдивският съд отдавна е бастион на втората фракция в съдебната система, тази на Певски и на Цацаров и на Бойко Борисов и Гербаджити. Разбира се, и сериозно влияние има и бившите гербаджи, които скоро напуснаха ГЕРБ и се основаха собствени партии като Цветан Цветанов и други подобни фигури. Пловдивския съд. Така, започваме да говорим по същество. Първо, знаете, че преди около 8 години, 7-8 години, Димитър Цацаров за главен прокурор, той беше председател на окръжен съд Пловдив, но след избора му за главен прокурор, той е уваканти мястото на председател на окръжен съд, беше проведен избор, беше назначен едно лице Веселин Хаджиев. Веселин Хаджиев, който също има доста интересни дела, които е разглеждал. Случайно или не, той е председател на съда, който оправдава Цветан Цветанов по повдигнатото му обвинение за клевети срещу една съдийка. Впоследствие въпросният става председател на окръжен съд Пловдив. За мен лично няма абсолютно никакво съмнение, че става въпрос за подаване на щафета. Но какво случва след това? Тъй като изтича мандата на въпросния Веселин Хаджиев и трябва да бъде избран нов председател за окръжен съд. И е трябвало да бъде избран нов председател на окръжен съд Пловдив. Кандидатират се председателя на районен съд Пловдив, за който наистина не мога да кажа нищо лошо, защото съм разглеждал дела, които е гледал и мисля, че е обективен съдя до някаква степен. Тъй като, знаете, силната зависимост е страни за председателя и към определена каста. Но, другия кандидат е същия Веселин Хаджиев, който се кандидатира и подава написана от него концепция за бъдещата му дейност в окръжен съд Пловдив. Евентуално, ако е бил преизбран,
В последния момент обаче се кандидатира Розалия Шейтанова, която между другото е съпруга на Иван Шейтанов, председател на районен съд Асеновград. Въпросната се кандидатира за председател на окръжен съд Пловдив и все още е била активна, валидна кандидатурата на Веселин Хаджиев. Но той в последния момент се отказва. Отказва се от кандидатура. Отказва един съдя от кандидатура за председател на съд, който той е бил вече председател на този съд. Написал е дълга концепция и изведнъж рязко той се отказва. Той се отказва, но което е по-интересното, че концепцията на Розалия Шейтанова е копипейст от концепцията на Веселин Хаджиев, което за мен няма абсолютно никакво съмнение, че не само че създава съмнение, ами може и доказва до голяма степен, че тяхната кандидатура всъщност е една. И за тях стои един човек. Концепцията на въпросната Розалия Шейтанова е изцяло копи-пейст от концепцията на въпросния друг кандидат за председател на окръжен съд. Калпакчиев, мисля, че се казваше председател на районния съд Пловдив, не е допуснат до процедурата. И с последствие е избрана Розалия Шейтанова за председател на окръжен съд Пловдив с приписана, не дори приписана, ами копирана, копипейст, включително с същите правописни грешки, с същите абзаци, терета. Въобще дори не се е направила труда въпросната госпожа да напише концепция за развитието на окръжен съд Пловдив по време на нейното председателство. Което за мен означава само едно, че тя няма абсолютно никакво намерение да го управлява този съд, а ще слуша какви са нарежданията, които и се подават по телефона. Затова от нейна страна не се изисква да създава концепции, просто копира формално да представи концепция пред Висшия съдебен съвет, където тя е един като единствена кандидат избрана. Това ми напомня и на избора на господин Гешев, който беше избран за главен прокурор без никаква конкуренция, като единствен кандидат. И това е отново ми навява на концепцията на за избор на подобни висши служители в съдебната система, където не се поемат абсолютно никакви рискове случайно да не бъде избран техния кандидат. Явно е много важно за тях да упражняват изключително влияние в този съдебен окръг. И в последствие въпросната Шитанова е избран председател на окръжен съд Пловдив с приписаната концепция. С приписана концепция. Сега ще ви разкажем, тъй като въпросната Розалия Шейтанова би трябвало да е добър юрист като на окръжен съд, а не да приписва концепции от бившия председател, копипейст, защото тя е в комисията за изпитване на младши съдии за конкурсите по закона за съдебната власт. Сега след малко ще ви покажа, че тя е в комисията, която изпитва бъдещите съдии. И ми е много интересно как човек, който дори го домързява да понапише собствена за управление дълги години на окръжен съд Пловдив, тя представлява човек, който изпитва и оценява бъдещите съдии. Което за мен абсолютно никакво съмнение няма, че става въпрос за нагласене за лица, които трябва да станат съдии, за да изпълняват поръчки. Затова тя е и в тази комисия. Говорим, защото нещата в окръжен съд Пловдив са доста интересни.
наистина доста интересни, защото там за заместник председател на окръжен съд Пловдив, шеф на наказателното отделение, е избрана ето тази жена. И след малко ще чета нейния съдебен акт, за да можем евентуално и да си посмеем заедно. Ето сега ще ви покажа. Ето. Това е Славка Димитрова, съдийка, заместник-председател на окръжен съд Пловдив, шеф на наказателното отделение. Въпросната съдийка е това, че оправда кмета на село Куклен, на община Куклен, за множество кражби, за липси, за длъжностни присвоявания. И му дава условна присъда само за едно от обвиненията, което е на бутафорно от 6 обвинения, които са повдигнати и са поддържани от прокуратурата пред председателствани от нея съдебен съвет. Също тя стана известна след като катастрофира и беше давана по телевизията, че е съдийка, която не носи предпазен колан. Това не е голям би трябвало да олицетворява закона, това е наистина нарушение, истинско нарушение и много лош пример. Много лош пример, който тя дава на бъдещето, на хората, които тя би трябвало да тя съди, тя определя съдбите на хората, а всъщност тя всъщност не изпълнява закона. Също се наблюдава изключително влияние на президента Росен Плевнелиев в окръжен съд, който присъства на общите събрания на окръжния съд, не знае в какво качество, тъй като той няма право да присъства на такива общи събрания, което доказва до някаква степен също, че има изключително на прослойката на ГЕРБ в този съдебен окръг. Сега продължаваме да си говорим за този съдебен състав, който след малко ще чета някакво определение, което няма абсолютно нищо общо с закона и с правото. Надявам се хора, които са учили право, наистина да гледат този лайв, защото те наистина ще разберат колко са некомпетентни въпросни съди или може би се правят на некомпетентни, което ми е удобно. Така, сега, нападаме на статия, която е свързана с назначаването на Веселин Хаджиев за председател на Пловдив като наследник на Сотир Цацаров. Така, неговият конкурент Симеон Захариев, окръжен съдия от 10 години, кандидатурата му е била подкрепена от цялото ръководство на апелативния съд в Пловдив, който го познава, отлично познава работата му като окръжен съдия и като апелативен съдия. Посочват го като успешно ръководил търговското отделение в града, бил е заместник районен съдия в Пловдив и са искали да се приеме той като най-по-познатата и по-предвидимата в този смисъл и по-приемлимата и по-подходяща кандидатура председател на окръжен съд. Но разбира се, това става през 2011 година, когато ГЕРБ наистина бяха много силни и все още са силни. Нали, змията, която е притисната в ъгъла, най-силно хапи. Спайки, чакай малко, после ще си играем. Спайки, споко. Така. Но въпреки това, има съмнение, че е упражнен огромен натиск върху него, за да се откаже в полза на въпросния Веселин Хаджиев, който става после окръжен съд на Пловдив и председател на окръжния съд и съответно предава щафетата на въпросната Розалия Шейтанова, която
кандидатства с копирана копи-пейст концепция от него. Тогава много медии пишат, че избора на наследника е превърнал в фарс. Имам статия на моя сайт, може да я прочетете. Казва се как с приписване се става председател на окръжен съд Пловдив. Там подробно съм описал всичко, което сега не мога да го изкажа наизуст в този лайв. Който се интересува, може да прочете статията. Има много приложения от протоколи от заседания на Висшия съдебен съвет, които всяка дума е подкрепена с съответното доказателство. Розалия Шейтанова става председател, тя назначава въпросната Славка Димитрова за шеф на наказателното отделение. И след малко и разпределя едно дело. На тези двамата съдии, на Славка Димитрова и на Веселин Шейтанов. Съответно, сега ще ви покажа, без да е проведена процедура, за избор на съдебен състав, виждате Висш съдебен съвет, номера на делото, виждате няма намерени съдебни дела. Тоест не е публикуван протокола с тайния избор на... Не е публикуван протокол, както е по закон и както се прави за повечето дела. Просто е подхвърлено това дело на въпросните съдии като сигурни съдии, които трябва да го решат по определен начин. След малко ще им определим, които разбират от право. Стигаме до една госпожа също от същия съд, която е като нещо като назначено лице, което да назначава, което да определя съдебните състави. Намерихме в множество протоколи. Не знам как се избират съдиите, които да проведат този така наречен случайен избор на съдии. Но тя присъства в 90% от протоколите случайно разпределение на делата. Въпросната жена се казва Екатерина Роглекова. За нея също има доста интересен факт, защото тя, преди малко ви разказах, че въпросният Веселин Хаджиев е оправдал Цветан Цветанов на втора инстанция и след това става председател на окръжен съд Пловдив, като заместник на Сотир Цацаров, който тогава стана главен прокурор. На първа инстанция Цветан Цветанов бил оправдан от Екатерина Роглекова. Коя е Екатерина Роглекова? Екатерина Роглекова е сестра на Надежда Трифонова, съдя в Върховния касационен съд, която е разглеждала доста знакови дела и по доста фрапантен начин. Първо, тя е част от съдебния състав, който пусна Пол Фриман, Джок Пол Фриман, който уби момче и затвор. Тя окончателно потвърди неговото предсрочно освобождаване, въпреки че имаше протести, въпреки общественото мнение беше изключително настроено срещу това решение, въпреки това тя след решава, че решението на съдята, който казахме, че е свързан с Български хелзински комитет и чието име беше огласено многократно в медиите по време на този случай, тя решава, че това решение не трябва да бъде преразгледано и трябва да остане окончателно освободен веднага. Това е сестрата на Екатерина Роглекова, а тя се казва Надежда Трифонова. Но това не е всичко. Тя разглежда също и делото за дискотека Индиго. Помните, тези, които са поне мой набор,
помнят случая Индиго, когато бяха няколко деца, 10 деца починаха пред една дискотека и бяха съдени охранителите и собствениците на въпросната дискотека. Делото се точи 10 години и призавърши с оправдателни присъди, прочетени от Надежда Трифонова. От Надежда Трифонова са четени тези присъди и са оправдани всички обвиняеми по делото Индиго. Тя също, след като нейната сестра Екатерина Роглекова оправдава Цветан Цветанов на първа инстанция, на втора инстанция бил оправдан от наследника на Цацаров като председател на окръжен съд Пловдив Впоследствие, това дело е другото дело на Цветан Цветанов, което, с което го съдиха за престъпление срещу правосъдието, където отказало да бъде разследвано едно лице с резолюция не. Делото отива при въпросната Надежда Трифонова, която е сестра на Екатерина Роглекова, която е само по другото дело. Но тъй като се дига доста голям шум, тя доста трудно си взима отвод. Но не си прави самоотвод, когато постъпва делото. Се дига изключително голям шум, че сестрата на тази, която оправдава Цветан Цветанов на първа инстанция, ще разглежда делото му на трета инстанция. Има още доста неща за въпросната. Аз съм ги изкарал, който се интересува да прочете статията ми на petrnezamov.com как с приписана концепция се става председател на окръжен съд Пловдив. Тя е като съдийка, въпреки нейните брутални решения, които са стигали до обществото и са предизвиквали неговото негодование, въпреки това, въпреки че с решенията и с поведението си уронва престижа на съдебната власт, тя бива повишана и в момента е съдийка в Върховния касационен съд. И сега, едно резюме. Всички, които сега в момента ви говорих, са разглеждали такива важни дела на политици от политическа партия ГЕРБ. Всичките от тях, тези съдии, са председатели или заместник председатели на съдилища. Никога те не отиват при някой случайен съдия, защото аз много пъти съм казвал, че огромната част от съдиите, може би над 75%, ако не и 80%, са обективни и принципни хора, които няма да се повлият и които не ги държат с нищо. Но при тях такива дела никога не отиват и никога няма да отиват, защото председателите и заместник председателите, които си избират въпросните председатели, са точно такива поръчкови съдии и те реално си ги разпределят на себе си, защото по закона за съдебната власт председателя разпределя, води отчети и ръководи разпределението. Тоест, те си ги разпределят на себе си. Както видяхте, в това дело, което в момента ви показах, дори не са изнесли протокол. Протокол за случайно разпределение на делото. И председателката на Пловдивския окръжен съд си го разпределя на нейната заместничка, която тя се е избрала, т.е. нейният човек, която е председател на наказателното отделение, и на бившия председател на окръжен съд, който за мен те са имали еднаква кандидатура, защото тя взима неговата концепция едно към едно копи-пейст и кандидатства с неговата концепция, а въпросният Василин Хаджиев, бившия председател, се отказва в последния момент. Което за всеки интелигентен човек може да означава само едно, както има някой път търгове, фигурни търгове, където не се обявяват никъде, както е по закона за обществените поръчки, но нали, за да има някаква, за да може да се проведе търга, примерно някой, който иска да вземе определеното нещо, което е дадено на търг,
на някакъв негов приятел, кандидатствай с твоята фирма, ще се откажеш, аз ще ти платя гаранцията, която примерно евентуално ще ти изгори, за да може да се случат нещата и да, само той да вземи този търг. В случай в, като на пазара, нали? Съдебната система, назначаването на председателите на съдилищата, кандидатстват двама, с една и съща концепция, копи-пейст, и единия се отказва в последния момент. Те не са скарали, те си приятели, защото тя разпределя делата, които трябва да бъдат решени по определен начин, точно на тях. И след това отново пак пообръщам внимание, делото пък на Цветан Цветанов. На първа инстанция бива разглеждано от заместник-председателката тогава на районния съд Пловдив, Екатерина Рогликова. На втора инстанция се разглежда от Веселин Хаджиев, който пак оправдава за Цветан Цветанов. И веднага след това става председател на окръжен съд с една скандална процедура по избор на председател на окръжен съд Пловдив. И на трета инстанция делото му отива при сестрата на тази, която го оправдава на първа инстанция. Не знам аз какво да кажа. Нещата са изключително ясни. Сега малко ще си поговорим за правото. Надявам се хора, които имат си представа от право, от закони. Така... Сега, по фактите няма да говорим, защото те са субективни. Сега вижте едно противоречие. Това е, го е написано, това е съдебен акт от началничката на наказателно отделение на окръжен съд Пловдив, Славка Димитрова, и бившия председател на окръжен съд Пловдив, би трябвало да са много добри юристи, с дългогодишен опит. Вижте какво пишат. Дори да се приеме, че е била причинена телесна повреда, а телефонът му е бил повреден, то с оглед на изложеното по-горе, става ясно, че се касае за престъпление по частен характер, нали, което може да бъде заведено с тъжба на пострадане. Малко по-горе обаче, малко след това, вижте какво пише. Тук не да се отбележи, че възражението на жалбодателя за наличието на предпоставки по член 25 от НПК, алинея 1.6, т.е. това означава, когато в хода на едно досъдебно производство за престъпление от общ характер се установи, че става въпрос за престъпление от частен характер, за което го те казват в предния се спира наказателното производство и се дава срок 6 месеца, в които може да бъде заведена тъжба до съда. Но вижте какво пишат те. Какво противоречие. Това е в един съдебен акт. Те си противоречат. Не знам, аз едва слаби юристи. Предполагам, че е абсолютно преднамерено. Но тук не са си премерили лъжите, защото става едно ясно противоречие. Ето, отново чета. Предвид дори да се приеме, че на свидетеля Хикс и повредена вещта му, с оглед на изложеното, горе да остава въпрос за престъпление от частен характер. Тоест, за което се подава с тъжба за пострадане. А тук, следващия абзац. Тук следва се отбележи, че възражението на жалбодателя за наличието на предпоставките за спиране на производство, така, също е неоснователно. Водещия мотив за прекратяването на наказателното производство не че престъплението се преследва по тъжба на пострадане, а че престъпление няма, каквото е становището на настоящата въззивна инстанция. Виждате точно в една страница как едното не само че противоречи, едното отхвърля възможността да съществува другото. Изложеното по-горе става въпрос, че се касае, показвам, че се касае за престъпление по 130 се преследва по тъжба на пострадалия, тъй като такива се възбуждат по тъжба на пострадалия до съответния районен съд. Така. Следващия абзац четем. Показвам пак. Така.
отбележи, че възражението за спиране на производство, защото престъплението се преследва по тъжба на пострадалия, е неоснователно, защото водещият мотив бил за прекратяване на наказателното, не че престъплението се преследва по тъжба на престъпление, някаквото е становището на старшата въззивна инстанция. Жалко, че в България имат подобни въззивни инстанции, защото такива съдии, според мен лично, не са и за районен съд проваля. И за районен съд, а не за въззивна инстанция във втория по големина град в България. Няма да навлизам доста в... още едно нещо по правото. Наистина, това е наистина е фрапант. Разкажа малко. Дело, което се води две насрещни дела за извършени престъпления от две лица, които в едното пострадал, а в другото производство другото има в качеството на пострадал. Тоест за едни деяния един срещу друг двамата евентуално са извършили някакви незаконни деяния. Делото срещу едното лице се разглежда от съдя Иван Шейтанов, съпруг на въпросната Розалия Шейтанова, която в момента е председател на окръжен съд, за която ви разказа как стана председател на окръжен съд с приписана концепция от бившия председател. Въпросният взима решение многократно, нали, те си го разглежда мерки за неотклонение и взима отношение по съществото. Като приема, че не съществува обосновано предположение за извършено престъпление. Дори в един от съдебните актове разказва, че не само, че има обосновано предположение, за него е доказано това нещо. Последствие, другото пострадало лице за другото наказателно производство завежда също жалба, неговата прекратяват и той обжалва прекратяването на делото. Това обжалване отива при същия с този съдя, който е разглеждал 5 пъти насрещното дело, което многократно се е произнасял, че за него има доказателства и е доказано, че другата страна е виновната, той не си взима отвод, а решава делото по същество. Въпросният е Иван Шейтанов, който също е председател на районен съд Асеновград, който си го самоназначава на себе си. И какво четем от Словена Димитрова, Славка Димитрова, шефка на наказателно отделение в и Веселин Каджиев, бившия председател на окръжен съд Пловдив. Така, според тълкувателно решение едно на ВКС, което касае взимане на мерките за неотклонение, един съдебен състав може да разглежда по едно и също дело, многократно ако желая, мерки за неотклонение. Мерки за неотклонение, когато се взимат мерки за неотклонение срещу определения обвиняем. Мерки за неотклонение, защото... Защо? Защото определенията, с които се потвърждава или отменя мерка за неотклонение, нямат сила на присъдено нещо. Това е нещо, което като дългогодишни съдии да различават решения и съдебни актове, които имат сила на присъдено нещо, и решения и съдебни актове, които нямат сила на присъдено нещо. Защото в съдъхвачено решение 1 от 2002 година, но перфектно е обяснено защо може един съдебен в по мерките му за неотклонение само, въпреки че взима отношение по... за наличието на обосновано предположение, че е извършено. И те казват, че това може да става, защото тези определения нямат сила на присъдено нещо и могат да бъдат отменени с последствие жалба. Защото тези определения са взети на един ранен етап на съдебното производство, когато доказателственият материал е съвсем малък по обем и не би могъл да обоснове по такъв категоричен начин виновността на дадено лице.
И за това при събирането на допълнителен доказателство, това определение може да бъде, това мнение и решение на съда може да бъде променено въз основа на новия доказателствен материал, защото за това предното определение няма сила на присъдено нещо. Но когато говорим за определение за прекратяване на наказателно производство, то има сила на присъдено нещо, когато е потвърдено от съда. Защото то не може да бъде отменено. Само в, според наказателно-процесуалния кодекс, само в определени изключителни случаи главният прокурор може да отмени това постановление след до 6 месеца и то от постановлението. Но само когато това постановление за прекратяване на наказателно производство не е било обжалвано и потвърждавано от съда. В случая имаме точно такова определение, което е обжалвано и потвърдено от съда. И този въпрос е същия Иван Шейтанов, който е има вече пе, който взетите от него определения по мерки за неотклонение по насрещното дело, той сигурно само разпределя на себе си. Като председател сигурно само разпределя и го решава, въпреки че е абсолютно предубеден. И какво казва окръжен съд Пловдив с шефката на наказателното отделение и бившия председател Веселин Хаджиев? Ето какво казва. Явно те въобще не са чели тълкувателно решение 1 от 2002 година. На общо събрание на наказателните колеги на Върховния касационен съд. Защото общо там се говори единствено за, за когато се разглеждат мерки за неотклонение, по едно и също производство може да се разглеждат от един същия съдебен състав. Но този съдебен състав не може да разглежда друго дело със същия предмет, защото вече е бил предубеден, след като е взел отношение по наличието или липсата на обосновано предположение за извършено престъпление. И сега, наред с това, с чета, нали, надявам се хората, които гледат, да си имат представа от право и ще им стане ясно. Водевилни фигури се назначават на високите нива на съдебната система. Отново казвам, абсолютно съм убеден, във всички съдилища в България 80% от съдиите са обективни и принципни хора, които са станали съди, за да решават делото по вътрешно убеждение. Но 20% са тези, които ръководят съдилищата, тези, които определят на кой да бъде разпределено делото. Председателите, заместник-председателите, шефовите на отделения, на търговски, на граждански, на наказателни отделения, на фирмени отделения. И така, четем какво са казват председателите и шефката на наказателно отделение Славка Димитрова и бившия председател на Окръжен съд Пловдив Веселин Хаджиев. Какво казва? Наред с това, законът не ограничава участието в наказателно производство на в миналото, независимо от процесуалното качество на това лице. В тази връзка напълно необосновано и неправилно е позоваването на тъжителя на тълкувателно решение 1 от 2002 година. Така, залегнало становището, че в наказателно процесуално няма изрична забрана за участие на един същи съдя или съдебен състав повече от един път в производство по вземане или изменение на мерка за неотклонение в досъдебната фаза на делото, с оглед на наличната изрична забрана тогава, защото тогава имаше забрана, за неотклонение, за тогавашна редакция за участие на същия съдия и съдебен състав при разглеждане на делото по същество вече в съдебната фаза. Имаше такава забрана, но 2017 година при ГЕРБ беше премахната тази забрана, т.е. един съдия, който един път вече е взимал отношение по дали ти си виновен, когато е взимал мерка за неотклонение, той може и да разглежда делото. Ами той вече е предубеден. Както и да. Няма е вече тази забрана, но съществува другата забрана, че по алинея 2, 20, член 29, алинея 2 от НПК, където се казва, това на други обстоятелства, съдебният състав може да се съда и съдята, прокурора или разследващия орган може да се считат предубедени или заинтересовани от изхода на делото, не могат да участват и са длъжни да си вземат самоотвод. Самоотвод. В България е интересна тази процедура, защото отвода на съда се иска от самия съд.
такава процедура се провежда пред горната инстанция. А само в България се провежда пред същия съд. Тоест, ти искаш съдята да се вземе от вота. Той казва, ми няма да се взема от вота, ти не може да го обжалваш никъде. Така. Така, след така да на. Така. Ето, тук са брутални така. В рамките на един инцидент е възможно и двама участници да бъдат подвършени от тях престъпления под общ или почастен характер. И доколкото не се казае за приложение на института проторсия, т.е. отмяна на наказателното дворо за двете лица, ако двамата е леко, лека телесна повреда и за обидата, мисля, че беше само реторсията, няма пречка тази наказателна отговорност да бъде преследвана в различни наказателни производства. Това е вярно. Следователно, дори едно лице да му бъде повдигнато обвинение да е признато за виновно, то не изключва виновното поведение на другия частник в инцидента, нито автоматично води до неговото обвиняване. Това също е вярно. В тази връзка становището на лице е обосновано предположение, извършено така. Не означава, че прокурорът или не монстрира вече изградено мнение за виновно или не поведение на другото лице участник в конфликта. Ето това вече е брутално. Че примерно две лица се сбиват, един е нанася лека телесна, другия нанася лека телесна и двамата могат да бъдат съдени в две отделни производства, защото НПК ни позволява обвиняемия да има едновременно качество на пострадал в едно и също производство. Тъй, че затова се водят две наказателни производства. Невярно е твърдението, вярно е твърдението, че и в този случай и двамата може да бъдат виновни. Тоест да бъдат и двамата осъдени в отделните наказателни производства. Не е вярно обаче, че виновността на единия не влияе върху виновността на другия и виновността на другия не влияе върху невиновността на другия, на втория. Защото съдебните решения имат сила на присъдено нещо, които са по съществото на делото. Както и мотивите имат доказателствена сила до доказване на противното. Но трябва да бъде доказано пак с влязла в сила присъд. В случая, ако примерно в едното производство не може да се установи, че Гошо е бил облякан в бяла тениска, примерно, производството да бъде установено, че е облякан в черна тениска. Защото става въпрос за едни и същи факти. Тук говорим вече за обстоятелствата, а не за принципната възможност да бъдат съдени двамата за техните, въпреки че един на друг са се ги нанесли. Тук говорим за обстоятелствата и фактите. Не може обстоятелствата в единия съдебен акт да противоречат на обстоятелствата в другия съдебен акт. Защото единия съдебен акт и другия съдебен акт имат сила на присъдено нещо. Тоест не може едно нещо да е хем черно, хем бяло. Защото този съдебен акт има сила на присъдено нещо, има доказателствена сила и при представянето пред който и да е съдебен, държавен, общински и съдебен орган, той трябва да го приеме този съдебен акт и написаното в него като чиста монета. Ако му дарим две чисти монети, едната казва, че е черно, другата монета казва, че е бял. Това е по НПК, по 414, мисля, че беше член, за силата на съдебните актове. И аз ги представям два съдебни акта, които си противоречат на един и същи държавен орган, кой трябва да изпълни той? Той има задължение да изпълни. Съжденията на бившия председател на окръжен съд Пловдив, Веселин Хаджиев, и началникът на наказателното отделение са не само нелогични, те са смешни. Те са смешни. Следващото нещо е, което е още по-брутално. Съда, който, т.е. представете си, че Гошо и Ванчо са обижда, единия обижда единия, другия му отвръща с обида. Нали, по закон, но реторсията не е задължителен институт. Т.е. съда може и да не я приложи, ако желая. То, ако не я приложи, ще съди и двамата, т.е. в случая по частен характер трябва да се заведат тъжби, но ще съдят и двамата за извършената обида от двете страни. Но не може един и същи съдебен състав, който се е произнесъл по едното дело, да разгледа другото дело. Защото този съдебен състав, той вече е излязъл с решение, той вече има становище по делото. Той не може да разглежда същото дело със същите факти и обстоятелства.
Това, че са разделени на две различни дела, е само заради забраната в наказателно-процесуалния кодекс едно лице да има едновременно процесуално качество на пострадал и обвиняем в едно и също производство в наказателно-процесуалния кодекс. Но не означава, че двете съдебни решения могат да си противоречат. Не му означава, че мотивите и фактическата обстановка в двете съдебни решения могат да бъдат различни. И не означава, че един и същи прокурор и един и същи съдя може да ги разглежда двете. Това е становището на бившия председател, наследник на Сотир Цацаров, Веселин Хаджиев, на Пловдивския окръжен съд и неговата и шефката на наказателното отделение в окръжен съд Пловдив, е по големина съд в България, Славка Димитрова. Надявам се госпожа Гунева, доцент Гунева да ни гледа този лайф, защото със сигурност ще получи инфаркт. Продължаваме да си говорим и ще им изкарваме всички кирливи на цялата съдебна система. Ще лъснат. Те си мислят, те си искат тяхната система да е затворена система, да никой да няма достъп до нея, нищо, което се случва в нея да не се разбира, но всичко ще се разбере. Следващата тема е Бургаския съд. До утре! Да живее България и смърт за предателите!